Значи, сега. It's happening. Случва се. Добре, сега. Съвсем сериозно. Това е... Забавих я тая новина нарочно, но това е лудница, което се случва. Лудница. О, май гад. Значи. Помните ли кой е Епстейн? Какво му беше малкото име, че не мога да сетя? Джефри Епстейн. Ей, той е човек. Най-вероятно педофил, не съм сигурен. Самия той. Но той помагаше на много богатите хора в щатите. Но като казвам много богати, нямам пред илюминати или нещо такова, ами всякакви. Актьори, спортисти, политици, известни и неизвестни бизнесмени. Всякакви. Това, което им даваше, е каквото искат. Имаш си собствен остров. До там летиш само единствено с частен самолет. И съжалявам да предам информацията с, как да кажа, пълната сила, пълната реалност, трябва да го кажа. Чукат са 12 годишно дете, няма проблеми, той ще го осигури. Момченце, момиченце, какво ти трябва? Буквално това му беше бизнес. Години наред, неговите операции 20 години са продължавали. В края на краищата го хванаха, осъдиха, караха в затвора. Не знам как, не знам защо. Не си е платил на някой, стъпал е на котрето на някой, не знам какво е станало, но такива хора обикновено стоят под водите, под радара до край. Но явно се е скарал с някой и някой е решил да го приберат. Караха го в затвора и го убиха. Защо го убиха? Защото има много мръсотия за много известни и много големи хора. Това се случи с Джефри Епстейн. Преди два дена, един ден, вчера, го покрихме преди два дена, умря Джон Макафи. И той каза следното нещо. Това е твит от 30 ноември 2019 година. Получавам намеци от щатите, хора на високи постове, ми казват, идваме за теб, Макафи, ще те самоубием. И заради това днес си татуирах, за всеки случай, лакт. Ако се самоубия, не съм. Бях лактнат. Проверете ми ръката. И върху Етерскан имаме договор, седи си какво еди. Тук виждаме транзакциите. Тук има някакъв такъв анон. Какво е 23.06.21? Мхм, добре. И аз също това се чете и тук така. Какво точно е било пуснато? Акаунт под името Epstein върху тракера. Ентракера в акт, окей. Пуска периодични сигнали на всеки 7 до 20 дена. Когато Макафи беше обявен, че ще бъде изпращан от Испания до щатите, акаунта се побърка. А сега, след като умря, прави много транзакции всяка секунда. Лудница е. 99,9% от транзакциите са били през последните 12 часа. Ако погледнеш назад една година. Това, което искам да кажа, е, че това е един dead man account. И то спита, какво имаш преди, че има много транзакции. А dead man switch, а dead man, нали, означава на български умрял човек.
Switch на умрял човек работи последния начин. Автоматично е направен да изпрати информация, която ти криеш. Примерно, имаш информация за някой политик. За престъпления, които прави, за наркотици, за human trafficking, за каквото и да било. И ти си е складирал някъде тая информация и искаш да я пуснеш публично. Обаче, за да спреш тая информация да стане публична, някой трябва да периодично от време на време отива и натиска бутон. И всеки път, примерно като натискаш бутона, ресетваш един часовник. Да кажем, часовника е 20 дена. И текат часовете, текат дните. Ако до 20 дена не натиснеш отново бутона, това нещо се детонира и пуска информацията. Транзакцията е изпращане на криптовалути до друг акаунт. И тук, нали, е Etherscan, самите транзакции, така, яда. И то спита, защо се изпращат криптовалути? Защо се правят тия транзакции? Защото вътре в тях, вътре в самата транзакция, можеш да сложиш съобщение. А това съобщение, което ти сложиш там, не може да бъде изтрито. Съответно, тези транзакции са съобщения. И като всяко едно друго съобщение в блокчейна, те са вовеки там. Ако се сещате, messages in Bitcoin blockchain, блоксайди, знаете, показали сме го това, покривали сме го, има интересни съобщения. В 666-я блок, нали, 666-666, има съобщение Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Не дейте позволявате на злото да ви проквари, ами се справете с злото чрез доброта. Romans 12:21, така. Самия първи бот, който са точно Накамото, има съобщение в него. Ето го него. The Times, 3 януари 2009 година. Cancer on the brink of second bailout. И така нататък. Но къде са другите съобщения? Бе, имаш няколко така интересни съобщения. Не са само това. Примерно точно преди халвинга, сега, нали, 2020 година халвинга, който имахме, точно по време на халвинга имаш съобщение на тема пак принтирането на пари. Така. И тези съобщения са вовеки в блокчейна. Вовеки. Не могат да се изтрият. Защото ако го изтриш това съобщение, ти инвалидираш всички други блокове. А върху тия блокове ти имаш транзакции. Нали? За другим ще изтриш транзакциите. Не можеш да го направиш това нещо. Никое правителство няма достъп да изтрие или блокира достъпа до блокчейна. Нека да видим тук. Още някакви твитове има, които са ти много обводнати. Тия клинки, тия картинки не съм ги чел, сега ще видим какво друго са поснали хората. О, не, то това е просто същия човек, само за мен. Не знам какво се случва тук, само за мен. Това е от 4chan, знаете сайта. Джон Макафи си. Най-нормален човек на планетата, такъв. Most based human. No someone might get mad. Знаеш, че някой може да бъде много ядосан, ако татуира и лакт на своята ръка. За да може хората да те разпознаят тялото ти, така. Арестувам си. Така, добре, да, това, което очаквах, пише. Ей, сега ще го, обясня с собствени думи. Сега разбираш ли защо Мелинда току-що пусна документи за развод с Бил Гейтс, който е бил приятел с Джефри Епстейн и го е посещал на неговият остров много пъти. Нямам лично
мнение по въпроса, но този текст импликира, че Бил Гейтс е обичал да се заиграва с деца. И така нататък. И сега, това, което искам да кажа следното нещо, Добре, затварям ги тия твитове всичките. Само искам да кажа следното нещо. Не знам какви документи са били пускани, какви не са. Не знам. Не съм задълбал това много. Но искам да коментирам следното нещо. Че в момента, за първи път в историята на човечеството, имаме инструмент, благодарение на който може да се публикува информация, която да показва кирливите ризи на много влиятелните хора. И това нещо да не може да бъде цензурирано. Абсолютно пример, просто пише за Бил Гейтс. Абсолютно пример. Да кажем, че Бил Гейтс наистина е бил приятел с Джефри Епстейн, да кажем, че Бил Гейтс е педофил и да кажем, че Бил Гейтс е ходил на този остров редовно да спи с деца. Минавам през това, защото примерът е добър и е важен. И да кажем, че някой има доказателства за това нещо. Има клипове, има снимки, има всичко. Ако такава информация, първо, никога няма да я видим в Fox, CNBC и не знам си какво. Защото, за да бъде публикувана тая информация по тези новинарски сайтове, то тя трябва да бъде одобрена от главния редактор. Главният редактор е в джоба на тия магнати. Никога няма да публикува така информация. Никога. Следващия вариант е да я публикуваме в YouTube. Или в, как скахате, с другите платформи за шервен на видеа. Там, какви чете аз. Или било то в TikTok даже. Обаче, публикуваш ли я там, пак това са компании. И тия компании, в момента, в който се публикува видеото, ще бъде, как да кажа, цензурирано, ще бъде казано тия компании да изтрият съдържанието. И те ще го направят. Особено когато си връзки с правителството, не знам с кой правителство каже на YouTube, примерно изтрият този клип. Веднага ще го изтрият. За първи път в човечество, човешката история, имаме инструмент, Ethereum там за пример, в който може да се публикува информация, която вовеки да стои публична. Какво имам предвид? Да кажем, че някой вътре в Ethereum мрежата публикува всичко може. Може да кодираш и снимка. Правиш Base64 и текст означава, но то е реална картинка, след като дешифрироваш кода. Публикуваш снимка, да кажем, на Бил Гейтс с някакво дете. Това нещо, като се качи на Ethereum мрежата, също като при биткоин, то се качва в един блок. И след това се добавя втори блок отгоре, трети блок отгоре, четвърти блок отгоре, пети блок отгоре. Докато стигне до Бил Гейтс, докато стигне до неговите хора, докато така това нещо трябва да го изтрим, вече е твърде късно. Трябва да се направи 51% атака. Как ще направиш 51% атака на Ether мрежата или пък на биткоин? Абсурдно е. Особено след като минем в Proof of Stake на Ethereum. За да може да направиш 51% атака върху етера, ще трябва да имаш нещо от рода на 10% от саплая. В момента етер мрежата струва 300 милиарда. Я да видим колко е CoinMarketCap, отваряме. Колко е етер мрежата? 223 милиарда. За да имаш 10% от токените, трябва да закупиш за 22 милиарда етер. Ти в момента, в който закупиш за 10 милиарда етер, ти ще му пъмпнеш цената от 2000 долара на 2500 и ще се му предсакаш. Изведнъж вече трябва още 15 милиарда да налееш. И така нататък, и така нататък. Long story short, това, което искам да кажа следното. Благодарение на криптовалутите, благодарение на блокчейна, който е ревърсал, благодарение на факта, че имаш икономическа активност върху тези блокчейни, транзакции, които са реални транзакции, аз изпращам на теб, примерно, Ether, ти пък ми изпращаш, примерно, на мен обратно USDT. И това USDT, аз после го правя нещо, яда. Та, тази икономическа активност, тя има стойност. И тая голяма стойност, тя се защитава от Proof of Work, Proof of Stake, което ще даде.
И когато тръгнеш да пишеш нефинансова информация върху този блокчейн, ти реално пишеш на едно много сигурно и публично място. Където буквално след това правителствата не могат да го, да го изтрият това нещо. Такъв скандал ще стане, толкова време ще отнеме, ако някой иска да събере хашпауера да направи 51% атака, да кажем случая за биткоин, примерно. Абсурдно е, разберете ли, абсурдно е. Целият свят ще го научи това нещо. Просто няма мощна цензура. Та има шанс Джон Макафи да е подготвил една такава бомба. Бомба от информация на мръсни хора. Не знам дали е така и не ме интересува. По-скоро съм... Интересувам, че скоро интересно ме, но по-скоро съм развълнуван от факта, че за първи път в историята на човечеството имаме нецензуруеми не само транзакции, не само финансова система, не само разпощателна мрежа, ами и място, където можеш да сложиш информация. Какви времена?